Ако ни следите от достатъчно дълго време, знаете, че в едно от първите ни видеа разгледахме въпроса за това дали можем да качваме мускули в калориен дефицит. Ако ви е интересно да го изгледате, ще сложим препратка в горния десен ъгъл на вашия екран. В днешното видео ще обърнем внимание на противоположния въпрос, а именно, можем ли да отслабваме и редуцираме телесните си мазнини, ако не сме в калориен дефицит. Защото макар и по-рядко, това е въпрос, който някои хора си задават. Ако погледнем нещата от чисто теоретична гледна точка, то да, можем да отслабваме и намалим телесните си мазнини, ако не сме в калориен дефицит. Това може да стане в калориен баланс, а може дори и в калориен излишък. Това обаче може да се случи в много специфични условия при определени хора и за определено време. Това явление често се наблюдава при напълно начинаещите, които стартират тренировки със съпротивление и минават на хранителен режим с цел отслабване. Това, което се случва при тях, дори когато са в калориен баланс или излишък, е, че през първите няколко месеца имат възможността да покачват бързо мускулната си маса, така и същевременно да намаляват значително телесните си мазнини. И дори да се опитам да обясня как и защо се случва този феномен, едва ли ще мога да го направя достатъчно ясно и правилно. Това просто е една от ситуациите, при които се случва някаква почти магическа каскада от процеси и тялото ни се адаптира към новото натоварване, новото движение и новите стимули, които получава. Важно е обаче да отбележим, че на първо място това не трае завинаги, обикновено не повече от няколко месеца. И на второ място това се случва най-вече при начинаещите, а понякога и при тези, които се завръщат в залата след дълга пауза. Тоест, ако сте по-напреднал и тренирате редовно вече дълго време, едва ли може да очаквате да се случи и при вас, поне не в същата степен. Друг теоретичен случай е този, при който се случва така нареченото чисто покачване на мускулна маса. Такова, при което в калориен излишък покачваме мускули, но поради строг контрол върху калорийния прием, покачените телесни мазнини са минимални, а понякога дори никакви. В този случай, ако гледаме телесните мазнини като относителна стойност, като процент от общото ни тегло, а не като абсолютна стойност, изглежда сякаш отслабваме и редуцираме телесните си мазнини. Нека ви дам пример. Да кажем, че даден човек, който се казва, например, Гошко, тежи 80 кг и има 15% телесни мазнини. Това означава, че първо 68 кг от теглото му са под формата на чисто тегло, което включва и мускулната маса, и второ 12 кг са под формата на телесни мазнини. Да кажем, че през повечето дни Гошко е поддържал калориен баланс, а в малка част от тях дори е поддържал съвсем лек калориен излишък. И тъй като Гошко досега не е тренирал правилно, но е получил супер ефективна програма, която му е направена от главния треньор на BB Team Тихомир Трифонов, Гошко успява да качи 5 кг мускулна маса, без да покачи никакви телесни мазнини заедно с тях. По този начин чистото му тегло става 73 кг, обаче телесните му мазнини си остават 12 кг. Общото му тегло се е променило от 80 на 85 кг. Като направим сметка за процента му телесни мазнини, обаче излиза, че Гошко вече не е 15%, а приблизително 14%. Тоест Гошко е станал малко по-нацепен и реално изглежда малко по-нацепен, въпреки че не е бил в калориен дефицит. Тук обаче е важно да отбележим, че на първо място телесните мазнини на Гошко са си все така 12 кг. Тоест реално те не са намалели, нищо че Гошко изглежда малко по-нацепен. И на второ място, Гошко също попада в онази група хора, които могат да се класифицират като малко по-начинаещи. На теория, да, възможно е да намалим телесните си мазнини, да изглеждаме по-слаби и чисти дори и когато не сме в калориен дефицит. Това обаче е на теория. Предлагам да гледаме на въпроса по-практично. Понеже в практиката не всички хора се вписват в теоретичните изисквания, които споменах. В практиката повечето хора търсят начин да намалят теглото си и телесните си мазнини в далеч по-значима степен. Затова е необходимо време. А за да се случва това дълго напред във времето, в практически значима степен, е необходим калориен дефицит. Онези 10-20 излишни килограма просто няма как иначе да изчезнат. Калорийният баланс при всички случаи е от значение, но когато отслабваме, могат да се случат много други неща, които да ни подведат за резултатите, които наблюдаваме. Ако искате да сте наясно с всички тях, препоръчвам да изгледате това наше видео. За още полезна информация не забравяйте да се отбиете на нашия уебсайт bb-team.org, а докато сте там, разгледайте услугите, с които можем да ви бъдем полезни. Благодарим също и на нашите партньори за възможността да заснем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama. До скоро!